детския свят, детски център в нашия град. Какво има, тате? Стига, знам какво планираш. Много си загазил. О, така ли? Е, няма как да загазя, ако не ме хванеш. Обуси два гъщеризона. Добре, страховей тон, свещи, деца. Има дом за детския свят. Надали си облякал три гъщеризона днес, нали? Опитах, но задникът ми изглеждаше чудато. Тогава какво ще правиш? Ще се предадеш ли вече? Добре, този път ме хвана, но няма винаги да си около мен. А веднага, щом остана сам, ще говоря каквото си реша. Прав си, Крикет. Така ли? Да, не мога да контролирам езика ти, както не мога да контролирам вятъра. Аз контролирам вятъра, виж? Опитвам се да кажа, че е, ти си разумен човек и е време да решаваш сам. Затова от сега нататък говори каквото искаш. Няма да те спра. Еха, наистина ли? Вече ти давам позволение да ругаеш. Трябва сам да решиш какъв човек искаш да бъдеш. Успех с пеенето, сине! О, добре! Време е да пуснем бомбата! Големият финал, деца! И начало! Има дом за детския свят, детски център в нашия град. Общинският център Евар. Евар. Той е върх.